Здравейте, прави, ще играем на чат куче. Най-накрая мога да снимам на този клип, защото нямах време. Видяхте, че отдавна е скачал клипове. Нямах време просто и днеска реших случайно да направя клип на чат куче. Видях от Бейби Мирелка и се сетих, че и аз мога. Просто ми трябва да напишете чат с куче и можете да си чатите с куче бот. Да започваме. Моето име се... Добре. Мен да сменя езика. Да. Кучето тъжно клати глава. Серкан, Серкан, няма да стане човек от теб и това е. Много тъп. Така ли мислиш? Да, пич, така мисля. Да. Да, така мисля. Защо така? За малко спрям. За малко спрям, защото майка ми се променя в работа. Така, защо така? Ти кажи. Не ти кажи. Какво ще получа в замяна? Какво ще получа в замяна? Но... Ви... О... Къде беше че? И... Ла... Нови очила. За... Да... О... Да... К... Да... Да... Защо сгавам покъсете? Кучето не е наясно дали Серкан се занася или не. Да, момент. Да, занасям. В момент тук я забравих малко нещо. Аз и ти. Да! С и а ри и с п у ш и д н опа с. Днес колко сега ще пуши днес, пич? Кучето се усмихва загадъчно. Защо пък загадъчно. Еми тогава нека да опитаме да направим нещо. Направим един комплимент. Мога да кажа. Имаш яки. Яки. Опа. Имаш яки лапи. Нямам. Тъжно личице. Брат, ще му подадеш. Преглед на печата. Да. Боб, така. Нямам.
ми, то, га, ва, и, ма, а, ш, я, ки, о, ч, и, ла. Кажи ми какво да направя. Нищо. Не искаш да ми кажеш, така ли? И ти ме ненавиждаш. Знам. Какво знаеш? Ти на и та и на ли си бот. Знам, че е бот, но искам да опитам да видим. Кучето е бот. Ва ти е по р о а т а з а т о то мо и та е п и д б у л с м с к а смеска с к а н г а л. Смеска с кангал. И я пак, че не разбрах. Чакай ли малко. Съвсем ръцете ми забляха да пущам. Ва ти е по р о д а т а. Каква ти е породата? На мен или нещо не разбирам? Да, на теб. Да, на теб. Идеално. Кажи и си. Кажи сега. Кое е какво? Кое е какво? Кое е какво? Сериозно ли? Гала е Д А М П И Д Б О Л И ще го П У С На Да Те Ра К Са Скъса. Айде да. Кажи кога. Какво да ти кажа какво? Бръмнала ми е главата от такива като теб. Кажи така да. Кажи така. Ми не ще да казвам. Добре. Дай малко по твоята логика. Момент. Сега, няма по неговата логика, смисъл. Ще пиша неща, които съм запомнил от него. В смисъл, нали друг път съм си чатил с кучето и Ч е то се с в с аре в къде беше? И на к. Не, ама то не трябва да е кучето. Момент. Серкан се в и на кр опа в и
кравайча. На кравайча. Айде сега пък. Момент, ще звънна да ми дойдат да ми оправят климатика. Бея си гледай работата, Съркан. Кучето гледа Съркан втрещено. Втрещено, да. Еми, брат, що ме гледаш втрещено или каквото там? Добре. Кучето скача и се опитва да захапе Съркан, обаче Съркан е на масата и вика: Чиба! От там. Той само се затапи или нещо там. Смисъл. Искам да кажа, че сам се прецака. Кучето скача и се опитва да захапе Съркан, обаче Съркан е на масата и вика: Чиба! Там. Това ме разби. Се поли към Съркан. Приличам ли ти на мистер Бин? Да. За що питаш? Да, защо питаш? Просто така, лав да става. Лав. Брат, ти знаеш какво говориш? Ми се. Я по-бодро. Какво си увесил нос? Брат, чао. Айде, чао. И ела скоро пак. Хората, ако ви се клип, ако харесал, дайте палец нагоре. Ако не ви харесал, дайте пак палец нагоре. И ще им когато се видим. Бай.